Берое разби Черноморец с 3 на 0 в Стара Загора и продължи с убедителното си представяне във втората седмица на А-група. И трите попадения за домакините паднаха преди почивката. Още в 8-та минута резултатът бе открит, след като капитанът на старозагорци Георги Андонов завърши с голов удар многоходова атака на зелено-белите. В 19-та минута конголанският таран на Берое, Жуниор Мапуко, се справи с бранител на Черноморец и със страхотен диагонален шут реализира първото си попадение за тима. Крайният резултат оформи Георги Костадинов малко преди края на първото полувреме, засичайки с глава центриране на Салим Керкар от фал. По начина, по който изиграхме особено първото полувреме, мисля, че отговорихме на всички такива намеци и приказки. Абсолютно мотивирани и мобилизирани излезнаха момчетата. Аз си пожелавам повече такива мачове и повече такова отношение към футбола, към клуба и към Берое. И когато в 18-19 минута губиш с 2 на 0, там на там става вече доста трудно. Като поведение на играчите, особено чужденците, под всяка критика, може би са вече хора, които не мислят, че ще останат в отбора и не полагат необходимите усилия, за да се получат нещата.